Благодаря ви, че сте тук, че споделяте тази енергия на светлина и доверие. Ако усещате хармония в този момент, подкрепете канала с харесване и абонамент. Това е вашия начин да кажете да на още любов, още светлина, още вътрешен мир. Понякога има нещо, което движи тялото ни преди мисълта, преди действието, преди всяка дума. Нещо невидимо и въпреки това по-мощно от всяко лекарство. То успокоява нервната система, лекува сърцето, отваря дъха и кара клетките да засияят, сякаш си спомнил кой си. Учени го измерват, хората го усещат. Тялото се подчинява на него без съпротива. И когато го носиш в себе си, дори и без да го казваш на глас, тялото влиза в състояние на възстановяване. Тази сила е любовта. Не романтичната фантазия, а дълбокото тихо възприятие. Аз съм в безопасност. Аз съм тук. И аз заслужавам да бъда. Любовта намалява кортизола, повишава окситоцин, активира вътрешния лекар и учи всяка клетка да живее, не да се бори. Когато тялото ти чуе любов, то започва да се лекува. Това не е магия. Това е биология. Но биология, която душата разпознава първа. Пази тази сила в себе си. Тя възстановява, трансформира и винаги знае пътя към теб. Благодаря, че споделихте този свят момент на покой и светлина. Ако усещате мир и вдъхновение, подкрепете канала с харесване и абонамент, за да можем заедно да разширяваме това пространство на любов и осъзнатост. Винаги, когато имате нужда от тишина, отново се върнете тук. Това е вашето място на спокойствие, светлина и вътрешна сила. Благодарим, че сте част от тази енергия. Бъдете в мир, бъдете в светлина, бъдете в любов.